представиш, на колко години си и къде завърши тук в Добрич? Светлана Галиянова се казвам, на 24 години и бях, мисля, че 19 годишна, когато завърших тук в Добрич, през 2013 година в хуманитарна гимназия Свети Свети Кирил и Методий. След това продължаваш обучението си в Национална музикална академия. Какво те подтикна да поемаш по този път? От малко се занимавам с музика. Ходила съм на уроци по пиано, пеене и солфеж и реших просто, че искам да се занимавам професионално с музика. Затова реших и да кандидатствам в Национална музикална академия с оперно-симфонично дирижиране. Колко човека на година стават диригенти и учат ли чужденци? Различно е. Във всеки курс има различна бройка, но определено не са много. В моя курс в началото бяхме петима, сега излязохме двама. Има доста чужденци, има гърци, има доста китайци, но в курса по дирижиране всъщност няма много. Мисля, че сме си само българи. Единствено един грък познавам. Като че ли в съвремето младите хора възприемат класическата музика като анахронизъм? Какво е твоето мнение? Има наистина малко нежелание, така като че ли за ходене на концерти с класическа музика изцяло. Мисля, че хората повече ги привлича така да има някаква игра, някакъв сюжет на самата сцена, но мисля, че трябва да се промени това, защото все пак класическата музика си е класика. Тя е една от най-хубавите неща в музиката. От нея тръгва всичко. Казваш, че трябва да се промени това. Как може да се случи? Според мен трябва да се започне от по-младото поколение, от децата. От малки да се водят, примерно, на концерти, които са с по-така лека класическа музика. След това малко по малко да се запознава, да има образователни концерти и оттам знае ли човек, може да се вдъхновят от някой концерт и да решат да се занимават и те с музика или пък просто по-често да бъдат посетители на концерти. Когато ти беше малка, ходиш ли на класически концерти? Да, родителите ми са ме водили на концерти, но аз главно се занимавах тогава с пиано. То ми беше така като най-главното занимание. И най-вече съм ходила на такъв тип концерти, свързани с соло изпълнение. А защо не продължи с пианото? Защото ми допада, ако трябва да съм честна, повече груповата работа и когато изляза пред един оркестър, работата просто с толкова много хора ми доставя удоволствие. Разкажи малко повече за творците в твоя род и повлияха ли те за творческия ти път? В моя род, ако трябва да съм честна, няма музиканти. Аз съм първата в семейството, но винаги са ме подкрепили. Но има художници, доколкото знам. Има, да. Те са от страна на баща ми, от неговия клон. Но и от тях, нали, няма музиканти. Аз съм така първата, която поема по този път и надявам се не е последната. Все пак и художниците са хора на изкуството, затова питах дали те са ти повлияли по някакъв начин. Разбира се, хората на изкуството винаги трябва да се подкрепят, просто в различни сфери сме. Вдъхновяваме се взаимно, надявам се всъщност, нали, аз да ги вдъхновявам, но просто сферите не са толкова еднакви. Български камерен оркестър Добрич направи своя дебют след дипломирането ти. Какво бе чувството? Беше прекрасно. Аз много щастлива се чувствах по време на концерта. Даже за първ път така ми се случва още в самото начало. Понеже имам така сценична треска и винаги преди да изляза на сцена много се вълнувам, така треперят ми ръцете в повечето случаи, но този път, като излязах на сцената, обърнах се към оркестъра и почувствах едно спокойствие, се насладих на целия момент. Родителите ти гледаха ли? Да, те бяха на първия ред, за тях си имаше специално запазени места, те също бяха много щастливи на края на концерта и им благодаря страшно много, че ме подкрепят. Дирижирала ли си други концерти преди дипломирането ти, докато си била студентка? Да, в академията има такава практика. Когато останем трети курс, започваме и да дирижираме оркестър и оттам имаме и концерти. Общо взето,
5 години е цялото образование. И от 3 до 5 курс имаме концерти. Това ни е всъщност и дипломната, една от дипломните работи. Имаме концерт с малко по-трудни произведения. Освен това съм била и стажант в Видин известно време и след като приключи стажа ми там, те ми викаха и за няколко концерта отделно. А какви други жанрове музика харесваш? Всички. Не мога да кажа, че... Извън класиката. Не бива да ги разделям. Всичко все пак е музика и аз съм отворена към всички видове и жанрове. А твоите приятели какъв стил музика харесват? Моите приятели са си в сферата на класическата музика. Те също са така насочени към нея, но по същия начин като мен са отворени за всякакви други жанрове. Смятам, че като музиканти просто това си е и наше задължение по някакъв начин. Не бива да дисквалифицираме. А помниш ли престъпната ти песен от най-ранното детство? За съжаление, не. Не помня много голяма част от детството си. А коя бе любимата ти песен като дете? Ако трябва да съм честна, от анимационните филмчета са ми оставили така най-ярки спомени от Цар Лъв, Мулан, например. Тези филмчета, те са ми така най-ярки просто, като спомени, песничките. Занимаваш ли се с нещо друго в момента или изцяло се отдала на класиката? В момента съм се концентрирала да се надграждам в сферата, която завърших сега, оперно-симфонично дирижиране. И моята цел е да ставам все по-добра и по-добра. И предполагам, с времето имам всъщност доста други хобита, но съм се концентрирала за сега главно в музиката. Къде искаш да се развиваш? Би да се върнала в Добрич? Ти живееш в София? Да, бих се върнала в Добрич, разбира се. Като цяло искам да се развивам в България. Естествено, не бих отказала и да обикалям света, но искам да съм си устроена тук, в нашата държава. Имат ли развитие хората на изкуството в България? Да, имат. Много хора бягат в чужбина и не се връщат, но аз смятам, че ако останат тук повече хора, които имат желание да се развиват и да помагат на страната си, нещата може би биха били съвсем различни. И за финал, какво ти дава музиката, на какво те научи тя? Дава ми щастие и любов. Просто всеки ден, в който се занимавам с нея, за мен е удоволствие.